Телевизия Европа, Свободна зона продължава с разговора проповед, който е колективно творение на Иван Стамболов, Сула и мое, защото аз също съм, вие какво си мислите, че не съм проповедник? Нещо повече, аз съм като пътуващия проповедник от онзи велик американски роман Хода, мислено, разбира се, защото иначе е доста уморително. И си проповядвам със сигурност първите 5 минути преди да стане 9:00 са моите проповеди. Обаче книгата на Иван Стамболов е много повече от това, което дори наистина може да прозвучи с известни скрити нотки на критичност, дори някаква степен на ирония заради препратки към анахронизма на проповедите. А тя всъщност нито е анахронизъм, нито е проповед по същината на това, което съобщава, макар и като форма да прилича на проповеди. Това наистина е нещо, което крие дълбочина, но това е дълбочина като светкавица. Ако се замислите, например, какво ви съобщава. Например, какво ви съобщава с заглавие на есе «Кой сте вие, господин народ?» «Кой сте вие, господин народ?» «Кой сте вие, доктор Зорги?» Да. Това е закачката, това е цитата. Да. Само хора, които са били колеги на Зорги, могат да го разпознаят това. Те много заглавия са такива, намиганки разни. Ама, всъщност, митично творение е народа, което никой не е виждал. Е, не, народа е... Абстракция за оправдание. Доколко се спомням тази статия, народа е точно нещо събирателно, което го няма. Значи, като се каже, българина изхарчи еди колко си пари по Коледа. Или българина е свикнал да вари ракия. Българина е събирателно на народ. И да. Човек в един момент си представя някакъв мрачен космат, Темерут, някъде въгъл един единствен, и това е българина, и сега го сочи него. Ние сме много различни, както и народа. Народен съд. Къде е народа в словосъчетанието народен съд? Народа е в съда. Или в името на народа, кога се прави нещо? Народа е отвъд присъдата. Кой е този народ, чието име се прави нещо? Айде да речем логиката. Как, кой е този народ? Вие? Да, да, избирателя, който в мнозинството по демократичен начин е оформил властта и така нататък, в неговото има, хубаво. Няма начин да не си спомняте, защото все пак така сте минал през периода на комунизма, поне като начално и средно образование, където народа там и ние. И като виж, където народа там и ние, БКП, девиз. Е, че тя Корнелия Нинова преди няколко седмици се върна би слезе при народа пак, какво? Тя там си стои при народа. Не се смей, бе. Да, между другото, ето... Сашо се хили, че между другото, за мен е сносни кърпите. След като се казва народно събрание, би трябвало народа да е събрание, да е там. Защо трябва да го напуснеш, за да отидеш при народа? Е, такива неща. Затова питаме, кой сте вие, господин народ? Аджиба. Да, кой сте вие, господин народ? Но това е нещо, което е голям проблем, заложен в, може би, генезиса на популизма като състояние на обществото и на политическото говорене. По-скоро на демокрацията, от която произлиза пряко популизма. Значи популизма е една хипертрофирана демокрация. Една лъжлива демокрация загубила искреността си и представителността си. Ако ние обаче говорим за народа като митично създание, без ясен образ, защото той наистина той е разнолик, народа това са отделни индивидуалности. То тогава десният човек, къде е, кой е, има ли събирателен образ на десен човек? Понеже, не знам дали ще бъда прав, но вашата книга има една линия на един особен интелектуален десен патос. Значи, ако се разчита като патос, е грешка, не би трябвало да има патос. Тя би трябвало да е равнодушно иронична. Патос е в смисъл, да. Това е болка, болезнена... нотка на тревожност поради несъстояването на десния човек. Когато, както казахте, ние сме продукти на оная система, на ония две поколения в реалния социализъм.
Така че да, свободният човек, който освен че е свободен по характер и по съвест, на всичкото догоре по своя происход исторически беше маргинализиран, изолиран от всякакви възможности, включително от научна кариера, ако щете, академична и така нататък и така нататък. Той интелигентен и неоценен човек беше принуден да стане антикомунист. Този антикомунизъм на този вид хора ги беляза като десни, щът не щът, от там нататък в България. Има доста свободно тълкуване на това, що е ляво и що е дясно, което кара най-новите субекти, изразено леви субекти да кажат няма ляво, няма дясно. И едната причина е антикомунизма. Защото по принцип аз съм, ще направя скоба да кажа, че съм се запознавал на времето с социологически изследвания, според които, да речем, 30% от хората, като ги питат ляв ли си или си десен, казват десен съм. Там над 30% казват десен съм аз. Другите въпроси обаче, които засягат чисто идеологически, икономически, социални и други политически аспекти, очертават като десни хора 5%, не повече. 5-10%. Да, има такива много емблематични примери. Самоопределението е като за десен, а всички други показатели, които дават същинския профил, го правят ляв. Така че може да бъдем сигурни, че над половината от хората, които ходеха по улиците, скачаха и викаха кой не скача, и червени, червени бакуци, така нататък, са били леви. Не леви, не крайно десни. Леви. Да. По менталитет. И аз съм се мъчил, дори може би на някои места съм го писал, тук не помня, да извадя някакъв принцип, по който ние да кажем, що е ляв, що е десен човек. И, например, един от тия принципи, който е сравнително лесен, е, че десният човек е такъв, който може би надменно вярва прекалено много в своите сили и е готов да бъде хвърлен на свободна конкуренция. Той е човек, който е готов да се бори за своето благо. Докато левият човек се чувства по-неуверен и иска да има обществени институции, които да гарантират неговото благо и неговия живот, защото той смята, че не би могъл да се справи, справяйки се и е прав, защото все по-ни е трудно да се справим с конкуренцията, справяйки се пред корпорации, държавни структури и т.н. Това е единият признак. Другият признак е човек, който е устроен повече да дава, отколкото да получава, е по-скоро десен. Ама вижте... Човек, който плаща заплати, е по-скоро десен. Обаче много хора, които получават заплати, са толкова високо образовани, квалифицирани и такива добри заплати получават, че начинът на живот, който водят, ги определя и тях като десни. А то наистина ще се окаже, че няма леви, няма десни. БСП, която развива сега, размахва като програмно знаме визия за България, където държавата е изведена в доминираща функция на всички равнища и във всички сфери, всъщност, като идеен профил, реализира възгледи, които са урбанистки. ГЕРБ, които са членка на ЕНП, държава, и то не просто държава, ами държава построена на принципа на волята на ръководителя. Първия партиен и държавен ръководител. Но това са партии. Всъщност десницата се състои от десните партии и десните избиратели. Не? Как, кои са десните партии в България? Еми очевидно, тия, значи, както човек има лява и дясна ръка, така както застанеш на трибуната в парламента, дясната част е десница, лявата част е левицата. Ето това е малко, това е, как да кажа. Има един друг маркер, между другото, който може да го предложим за удобство на хората, той е богословски. Той не е кой вярва в Бог и кой не вярва в Бог, а как се гледа човек в отношението му към общността. Десният човек разсъждава съборно, левият човек разсъждава колективистично. Съборното разсъждаване е, че всички хора са един организъм, в който всеки един отделен индивид не губи целостта на общото, като холограма. Както ако чупим една холограма, всяка едно парче ще съдържа цялата картина. Добре, на вас защо така не ви промиха мозъка комунистите, а на мене ми го промиха и аз, като ми говорите за съборно, т.е. църковно, нищо не ми влиза. А вие толкова добре сте го усвоил. Вие въобще не сте бил искрен комсомолец. Ама не, на мен накрая ми плащаха членския внос с колежките в университет да не ме изключат. Аз бях казал, не ме занимайте с тези глупости. Много... Те да не ме изключат, ми го плащаха те членския внос до края на университета. Наистина ли? Да. А вие знаехте ли, че пада комунизма? Усещаше се, витаеш. Ама витаеш, не знаехте какво ще дойде? Имахме си някакви иллюзии, които естествено... Моите иллюзии специално бяха на границата на реалността. На много хора бяха абсолютно нереални иллюзиите. Е, какви па нереални иллюзии? Като станаха там митингите, като се оформиха партиите,
като СДС се формализира, както говорих с предишния си събеседник и стана от движение политически субект. Вие чухте ли какво каза предишния ми събеседник? Да. Всичко КГБ и руснаците са направили. Може би е крайно и това, но дори да е така. Дори една десница, направена от руснаците и КГБ, тя пак е десница. Аз това съм чудо. Как че е десница? Десница с генерал-лейтенант Леонид Решетников. Еми хубаво, ако тази десница начало с генерал Леонид Решетников проведе приватизация и реституция, десница. Това е дясна мярка. Ама кой ще е субекта на приватизацията, ако я проведе КГБ? Този, който наблюдаваме, защото тук и без това КГБ го е. Кой милионер наследил милионите и милиардите си от дядо си? Дядо му е бил някаква светла личност и бойскаут. Богатство се прави по кофти начин. Винаги и навсякъде. Добре, с изключение на някакви много талантливи тенисисти, да речем, които го правят по честен начин. Да, ама пък които като натрупат 10 милиона и се спихват и спират да играят. Парите развръщават. Да. Има, не мога да намеря кое е това конкретно количество пари, но съм сигурен, че има едно количество пари, до което ти ги притежаваш и над което те притежават. Еми... Да не говорим на такива тъжни теми, защото... Няма със общо съзрялост от ясно това. Като почнат новините след около 20 минути, ще обсъдим и с Сашо, защото съм сигурен, че и той страда, като чуе, че има граница, до която ти ги притежаваш, а след това те притежават. Понякога тази граница е много ниска. Ами не знам. За някакви хора 100 000 лева тази граница. Значи как... Това относително има хора, за които 100 000 лева са джобни пари, има хора, които ако спечели 100 000 лева от лотарията, се сриват, разрушават се. Как се мина границата на тази координатна система, в рамките на която първо сблъсъка беше между ляво и дясно, сега е либерално и консервативно, по-различно ли е? Или пак е ляво и дясно, обаче лявото се изразява от либерализма, дясното от консерватизма въобще. Вие го описвате това, но отстъпвате на разбирането, няма ляво, няма дясно. Не, аз съм много против това разбиране. Аз казвам. Аз стъпвам на разбирането, че светът е двоичен. И това никой не може да го отрече. Светът дори на атомно ниво се състои от положително заредени елементарни частици и отрицателно заредени елементарни частици, които държат атома в цялост, т.е. държат материята да не се разпадне и са източник на енергията, от която материята се движи. Плюс и минус. Простичко. В областта на хуманитарната област и в нравствената област, това са доброто и злото. Двата полюса на този двоичен свят. Иначе, където да се обърнеме, всичко е двоично и съществува благодарение на това, че е двоично. Ден, нощ, лято, зима, мъже, жени, развит свят, неразвит свят, северно полукълбо, южно полукълбо и така нататък. И от тази гледна точка в политиката трябва да има два полюса. И сега дали ще ги наречем ляв, десен, либерален, консервативен. Кой е добрия, кой е лошия? Или там вече по-сложно? Ще трябва да минем в пропаганда. Да минем, бе, нали е проповед. Ако е дясното проповед. Е хубавото, доброто, моралното. Добре, този, който е законосъобразен, не е добър, този, който е беззаконен, е лош. Сега правова държава. Не говорим за юридическия закон. Говорим за справедливостта. Пак там, където аз съм се разминал поради моите илюзии и ходене редовно на училище. Вие бягахте ли от час? Бягал сте. От време на време. Имаше един случай, когато само аз не избягах, обаче ме накараха най-жестоко от всички. Що? Не можах да повярвам, че не съм ги накарал аз. Казаха, че аз съм ги организирал, накарал съм ги да избягат, аз съм се върнал, за да ги прецакам. И моите родители викаха мене, да казаха, но това е отклонение. Изобретателно е било, това се казва класа. Да. Нали, идеята на всяка политика е, остави това хората са богати. Богатството е относително, остави това да живеят дълго, защото и дълголетието е относително. Целта на всяка политика, обществото да е справедливо. И тук ние не можем да не си зададем въпроса. Много добре знаем какво значи да е справедливо общество. И какво значи? Връщаме се на закона, който споменах, и беззаконието. Има няколко вида закон. Имаме естествен нравствен закон, природен закон, който е създаден със творението и ние го разбираме чрез съвестта си. Имаме Божи закон, който се състои от първия Стария завет, даден чрез Моисей, Новия завет, даден чрез Христос,
и светоческото наследство и постановлението на Вселенския събор и дадени чрез Светия Дух. Имаме и човешки закон. Когато тези закони са в синхрон със себе си или човешкият закон е в синхрон с естествения расен закон, казваме, че обществото е справедливо. От тази гледна точка аз мога да говоря за 14-ти извънреден конгрес на БКП, 39-ти извънреден на БСП. Аз мисля не в Моисей категория, а в конгреси. Къде се съчетава? Това е израз на вашата свободна воля. Заради не взимате... Вие сте ценен с това, че сам взимате решенията и сам носите отговорността си за тях. Не, аз сам взимам решенията, Сашо носи отговорност. Ние така сме си разпределили. То това е справедливо. Това е вече някаква постапокалиптична ситуация при вас. Ако обаче се върнем наистина на тезата за автентичност, идеите, политическите идеи, построени дори върху моралността като категория, в България автентични ли са? Не са ли те замъглени от едно така национално психологическо приспособенчество, което в името на оцеляването и на колективистичността позволява хората ми в зависимост от посоката на вятъра да се самоопределят прямо нея. Това също е идеология. Това също е идеология. В крайна сметка, от хуманизма започна в Ренесанс след голямата чума 14 век през просвещението, ако щете романтизма като негова реакция и до ден днешен, имаме един възход на самообожествяването на човека, на процеса, при който той заменя свободната воля със своеволие, за която казах преди малко. И когато човека е сложен на пиедестал, и когато той е венеца на еволюцията, когато той е център на всичко, от него няма нищо по-висше, естествено благото на това най-висше нещо е задача номер едно. И за постигнато това благо, той днес ще бъде комунист, утре ще бъде нацист, другия ден ще бъде такова, защото неговото огромно его и неговата огромна и светла личност трябва да бъде задоволена, да е най-богата, да е най-привилегирована. Добре, това оправдано ли е? Това е Вера Мутафчиева, Алкивиат Велики. Ако сюжета. Зависи как, къде сложиш окото на клечка, както се казва. В Додекамерон, една друга моя книга, имаш едно око на клечка, където го забиеш, оттам гледа. Ако забиеш окото на клечка в Византия, виждаш през 7 век едни варвари, които идват от север и разгонват фамилията на държавата. Ако го забудеш на делтата на Дуна в това око, виждаш един прекрасен хан Аспарух, който славява нашата мила родина по същото това време. Така че зависи, ако човек е ценност номер едно, моя аз е ценност номер едно, твоето ти и неговото той не струва нищо, че естествено ще бъде какъвто се налага. И ще мина и през трупове, и през каквото друго се наложи. Няма да има никакво значение. И това е идеология. Кой ще каже, че не е идеология? Дали е идеология? Как да не е? Или е просто светоглед? И той е едно и също. Индивидуален. Идеологията е систематичен светоглед, грубо казано. Вие сте специалист по теория на литературата, нали? Това сте... Това ми е специалността от университета, но не съм го практикувал с никого. Но... Ако съм специалист по нещо, е по това, да. Ако не се лъжа, Джон Максуел Куци се казва южноафрикански писател, носител на Нобелова награда за литература. Има един роман В очакване на варварите, прилича по заглавие с стихотворението на Кавафис и Бекет. Но въпросът е, този сблъсък, цивилизационният сблъсък, при който някой казва: аз и други, аз не съм варвари, на другите са варварите. Идеологически ли е в основата си или е обикновен цивилизационен сблъсък и на какво сме заложници ние българите? На цивилизационен хаос или на идеологически хаос? Нали знаете етимологията на думата варварин каква е? Тя е от гръцки барбарус, който е бъра-бъра, човек, който му се разбира какво говори. Така че всеки чуж човек е потенциален варварин. И отговор на въпроса, да, до голяма степен е цивилизационен и напрежението в отношението с други цивилизации, други култури идва и от ксенофобия. А защо сега се надига ксенофобия в Европа? Вие сте противник на Истанбулската конвенция. Разбира се, както на всяка глупост съм противник. Защо да е глупост? Защото е пълна глупост. И що път да е пълна глупост? Ще те кажа защо. Мощен политически инструмент. Мощен политически инструмент за какво? За интеграция, за диалог. За узурпация на властта и суспендиране на демокрацията. И защо да суспендира демокрацията? Самия вие сте написал за клетвата жена в лапите на косматия българин.
Това е такава метафора. Косматия, българин, мачка, трета жена. Когато напиша това в Истанбулска конвенция, може да се преразгледам отношението към нея. Но вече, да, сериозно, какво е моята гледна точка? Има един такъв феномен, наречен гражданско общество. Доколкото аз знам, бе да съм специалист, гражданското общество се ражда последния начин и последния повод. Как? Когато Съединените щати решават да изнасят демокрацията, те обичат да изнасят това начин. От време на време нещо изнася. По цял свят, да. Когато решават да изнасят тази работа в Южна Америка, правят там държави, правят парламенти, правят институти, всичко както се е по учебник. Обаче се оказва, че там обществото е така корумпирано, че тези институции не могат да започнат да работят. И тогава те решават да извадят отговорността и част от властта в така наречения неправителствен сектор, с NGO-та, фундация и така нататък, и да го нарекат гражданско общество. В един момент се казва, че това е нещо много удобно. Защото ето, стават някакви избори, народът е суверен, народът е господар, гласува, праща някакви хора някъде, до година ще има евроизбори, пращаме ги в Европейския парламент и те изпълняват мандата, даден им от суверена народа, да упражняват властта. Обаче в един момент властта се оказва в ръцете някакви НПО-та, аутсорсната, които никой не ги избирал, никой не може да ги свали на избори, никой не може да им потърси сметка. И основното, което има възражение срещу Истанбулската конвенция, е не друго, ами че ще дойде някаква организация, грейви, която никой не е чувал, и ще почне да се изказва от името на нашия съд, на нашите институции. Някой избира ли е него? Не може ли да им махне някой с избори от тук по демократичен път? Това е лошото при неща, като Истанбулска конвенция. А вътре текстовете, какво било джендер и какво не било, са алабала. Това са неща, които... Ето, това е варварство, защото си барборът и никой не го разбира. Барбор никой не го разбира, да. Еми това е сега, както стана дума, ще правя партия. В нея ще членуват Боряна и Камелия. И след малко заместник-председателката на партията и отговорничка по достоверност на новините Камелия ще ги прочете. Аз благодаря на Иван Стамбулов. Аз благодаря.